И здравейте хора, днес ще играем един Minecraft Skyblock. Не е точно Skyblock, да е оцеляване. Сега ще ви покажем какво сме направили ето тук. И Галко е с мене, кажи здравей. Здравейте. Аз съм и тук долу с името. Окей, значи аз тям тук, виж какво сме направили. Сега ще ви разведа. И с нашето. Значи първо ето тези стълби. Започвам от тези стълби. Те са доста яки стълби. Се не мога да се кача. Да, започвам от тези стълби. Тези стълби сега ги направихме. Сега. И ябълка ми дропна. Окей, там има още една ябълка. Тези стълби направихме ги сега точно, но още не са довършени. Така преминаваме. И така, и тук си избереш дали тук искаш или тук в хубавата къща. Тук вече е хубавата къща. Да. Тази хубава къща е много яка. И тук се вижда разбития самолет, от който избягахме. И тук си има една тераска. Тук пък си има едно столченце. Да, и не можахме да намерим повече овце, затова само едно легло направихме. И тук забравих да спомена, че има втора градинка. И сега ще засеем малко. Опа! Тъй сега засяхме. Сега ще направим един хляб, защото да имаме малко хляб. Галко? Да. Аз направих хляб. Имам 3 хляба. Един сит имаме. Галко, ти къде си? Ти какво правиш, Галко? Галко? Ще си че дървета тук. Храстите ли? Окей, Галко, ти си че храсти на дърветата, защото аз това чувам. Саплинг да вземем. Аз вземам много саплинги тук. Аз взех 2. Ей, бразата ми също чука. Сега ще направя нова. Аз вземам за това. Още един саплинг взех. Общо 33 саплинга имам аз. Окей. Аз тук събирам много дърво. Тук има паяк. Ела да ми помогнеш да го убия, защото не мога да се сбразва. Не, аз мога. Чакай. Имам 2 паджини за видео. Заводите. Да, за води. Не, всъщност за една въдица имам само. Да. Ама тук няма вода. Къде бе? Тук няма вода. Има и там нататък има. И там ще ловим. Още един стак имаме. 2 стака и... Още ще направя. Така. Опа. Не можах, много е трудно да се скачиш тук. Трябва да направя наистина вече стълбите, защото... Сапрагит ще ги посадя. Къде? И там долу. Не, че трябва да се направят две кирки. За мен си. Така. Някой направи ли пръчки? Чакай, аз с момента ще... Аз ще правя стълби. Направих пръчки. Аз имам много стълби. Ще си направя 2 кирки.
Пръжоката си оставям тук пръчките. Да взема една пръжолка. Опа. Тим да копам. Аз ще правя стълбите. Аз тим да копам. Не! Паднах от високо. За малко да умра с всичките си неща. Имаш ли храна? Ама от моята пръжолка си. Твоите са в честа мърква. Окей, аз събрах много ябълки. Иди да си ги вземеш. Ти колко Прасе! Тук се спамват прасета. Ей, това е хубавото. Ами да. Аз в момента не търся храна, не ми трябва никаква храна. Аз даже схвърлям саплинките. Ело тук на диво прасе. Убих го. Проче голямо лайн. Бързо! Пуса! Окей, успях да се скачам. Сега не знам, трябва ми дърво. Аз ще правя една въдица за мене си. Ще направя... Ако намерих паяк, ще ме направиш ли на мен? Да. Чакай. И аз нямам достатъчно дърво, трябва ми едно дърво. Еми ще се откъсна от тук едно дърво. Ей, те ще го заместим. Букшелфове. Обича сме на висока планина от зомбитата. Нали бе, Мико? Да, бе. Вземам се 2 пържолки. Тъй и се отивам да ловя риба. Надявам се да не се пати някоя енчантната книга. Не. Кой копае? Някой е направил дупка. Това ти ли си, бе? Това дупка, бе. Абе, това ти ли си? Дет копаеш. Аз тук правя мина. То тук няма... Братле, чакай, то тук няма това. То тук няма... То вярно, бе, то тук няма вода. Еми, освен да се изкача по-нагоре, аз тям по-нагоре да видя какво има там. Защото ми е любопитно какво има там. Да не там да има вода. А къде отиваш? И горе да проверя Какво? дали има водичка. Ма не, братле, ти нали си майнера? Нали викаш, че ще копаеш? Няма факли, бе. Аз имам една факла. Може ли? Чакай, ще я спусна. Аз съм горе. Ето. Е, тук при къщата съм. Не, братле, ела тук. Аз съм тук. Ой, виж колко далеч е таз. Абе, карай, направи си торчове от това от дърво. Нали, като спечеш дървото, стана въглен. Така си направи торч. О, давай, човек, ти си прав. Има вода! Братле, тук даже има лилии. Има даже всякакви цветя. Ой, тук.
Братле, ако искаш да копаеш тук ти е мястото. Казвам ти, ако искаш да копаеш тук ти е мястото. Ела. Ако искаш да копаеш тук ти е мястото. Много яко, братле. Ела да отидем да видим кой. Ти къде си? Е, тук най-отдолу. Уу! Падни във водата. Къде ми е място за копане? Гледай, не това е. Абе, ти не си видял, е. Чакай, ти не си видял. Чакай, бе, не видя ли, братле? Не. Виж, там има... Оф, Галко, трябва да гледаш Къде бе? повече. Следвай ма. Къде имам място за копане? Чакай. Чакай малко. Ще изчакай малко. Има кол и всякакви работи. Това е твоето място. Е, това е твоето място. Не. Ако не беше във вода. Ама не, ето там по-долу има. О, почнаха да ми се бият сърца, човек. О, ще умра от вода. Не! Бързо падай! Бързо! О, аз умрях, човек. Аз умрях от водата. What the fuck? Какво? Читовете не са пуснати ли? Къде са ми айтемите? Не знам. Ето ги. Един кол. Опа, извинете, хора. What? Пак ли? Ами, ако направим, стигам да ловя риба и свършваме епизода, като ловя нещо. Къде ми е въдицата? О-о. Малко ти направи нещо. Това ще бъде епизода, хора. Аз копая. Давай просто да свършваме. Братле, това да не е недърфор, а не, това да не е това, кажи го. What? Почнаха пак да ми се хабят.
Аре, това ще бъде всичко за епизода. Да. И чакай. Ела така. Това ще бъде всичко за епизода. Ето ми е водицата, и чао.